Минаваме на избор, на предизборна вълна. Лидерът на партия Възраждане е Костадин Костадинов в нашата студия. Добро утро. Добре дошли. Започваме тези интервюта, които правим в последните дни, с основния въпрос. Дали виждате вариант за съставяне на коалиция? Дали очаквате да се излъчи управление? И вие бихте ли участвали в някаква комбинация или сте винаги против и срещу? Напротив, ние не сме против и срещу, ние сме за. Ние сме за това България да има свободно, независимо управление, което да не е зависимо от чужди посолства. Само че в конкретния случай това зависи само единствено от българските избиратели. На 2 октомври всеки един от нас ще има право да избере дали България да бъде свободна държава или да бъде продължи да бъде управлявана както до сегашния начин, зависимо от Съединените щати. Ако от вас зависи да се излъчи правителство с мандат, ако сме в тая хипотеза, всичко е хипотеза, да е с мандат на ГЕРБ или с мандат на Продължаваме промяната, как ще постъпите? Как да зависи от нас мандата на ГЕРБ? Това няма как дали да бихте подкрепили кабинет с мандат на ГЕРБ или бихте подкрепили кабинет с мандат на ПП? Единственият кабинет, който бихме подкрепили, е кабинет с мандата на Възраждане, и ще ви кажа защо. В миналия парламент имахме 8 месеца време, в които успяхме да говорим и да видим, не само да говорим, но и да видим делата на всички партии, които бяха там и които по-голямата част от тях, не всички, отново ще бъдат в следващото Народно събрание. Ние нямаме допирни точки с тях. Ние искаме България да запази своята финансова независимост и да задържи българската валута лев. Те искат да унищожат и да въведат чуждата валута. Тоест как ще постъпите? Ще гласувате против тези два варианта, които вижте, да казвам? Нека да говорим сега в момента за кампанията, която все още не е свършила. Нашата цел е да убедим максимален брой хора да гласуват за Възраждане, за да може България да бъде независима държава. Да не бъде намесвана в чужди конфликти, защото ако се състави правителство, има шанс, не е много висок, но има такъв шанс, това правителство ще бъде съставено, за да вкара България в конфликт. Нали разбирате? Не. Този шанс за правителство е точно заради това, което се случи през миналата седмица с обявената в Русия частична мобилизация. Ще се върнем към тая тема след малко. Аз не разбирам процентите, които сега ви дават социолозите, прогнозите са за много далече от мнозинство. Нека да не коментирам социолозите. Вие наистина ли очаквате в оставащите няколко дни до края на кампанията да имате мнозинство и да направите правителство? Не искам да коментираме социолозите. И ще ви кажа защо не искам да ги коментираме. Първо, винаги до сега, аз ако знаех, че ще говорим за социолозите, вече съм се подготвил с една справка, която показва Говорим за възможностите на партия Възраждане. Ама защото вие казвате за възможностите, излизайки от базата данни, която ви дават нашите социолози, така наречен. На последните три избора, които бяха миналата година, април, юли и ноември, винаги те ни даваха двойно по-малък резултат от този, който изкарвахме. Винаги. Да не говорим за това, че имаше огромни фрапантни разминавания за други политически партии. Ама сега и двойно да имате, пак няма как. Кой да управлявате самостоятелно. Първо, ние не знаем какъв точно ще бъде крайният резултат, защото ситуацията е изключително непредсказуема. По същия начин бяха и прогнозите за победата на Мелони и на коалицията, която всъщност се създава сега в момента около нея в Италия. Там коментарите и прогнозите бяха, че дори да спечелят, те няма да имат мнозинство, няма да успеят и така нататък. Видях, че това нещо не стана. Коалиция... Аз искам да, добре, коментирам... господин, искам да коментирам социолози, защото искам да коментираме резултати. Нека резултатите след колко? 5 дни да бъдат тези, на които да стъпим и да говорим. Всеки отива и е добре да отива с самочувствие и с желание за победа на избори. Това не го отрича никой. И все пак сред добрите качества на политиците е да кореспондира желаното с реалното. В ситуация, в която нямате възможност сами да управлявате. Ще опитате ли да управлявате с някой друг? Това е въпроса. Миналата година по същото време, господин Николаев, вие ми задахте въпроса. Добре, социолозите казват, че вие няма да влезете. Защо не направихте коалиция с някой друг? Аз ви обяснях, че ще влезем и пак водихме същия разговор. Защо трябва да повтаряме един и същи разговор през няколко месеца? Въпросът е, ако нямате... Нали позволявате да има хипотези? Да, при хипотеза, но... че нямате възможност да излъчите сами управление, какво ще предпочитете като посока, като коалиция, като партньори? Или нищо? Каза го вече. Ние имаме политики, които, за съжаление, не се споделят. Тук не говорим за личностни противоречия, защото виждате, че българската политика, за съжаление, всичко е лично. Аз това, което видях в Народното събрание, беше, че там няма разминавания по генерални политики, защото когато става въпрос за нещо наистина много важно във външната или във вътрешната политика, всички други се обединявах. Обаче, когато говорим за определен тип политики, за които ние сме привърженици, както споменах вече, запазването на българската финансова независимост или възстановяването на териториалния суверенитет на България, защото ние нямаме пълен суверенитет на държавната си територия, на чужди американски бази, за това нещо
бяхме единствено и само ние тези, които го защитаваха. Тоест, ние не намерихме поддръжници на тези политики. Тоест, и това нещо не се е променило. Нито около ГЕРБ, нито около Продължаваме промяната, правителство бихте подкрепили. Ако се стигне до някакъв вариант, широко, програмно, експертно, и всичките прилагателни, които се използват, там бихте ли подкрепили такъв тип управление? Ама нали разберете, че това пак е коалиция? Това обаче е спасителната патерица на ГЕРБ и на Продължаваме промяната. Ако да кажат, ние не сме в по-страни. Това е спасителната патерица, за да могат ГЕРБ и Продължаваме промяната, а и ДПС и Демократична България да кажат на своите избиратели, ама ние не сме в коалиция. Ние просто подкрепяме едно правителство, в което имаме наши представители. Ама иначе не сме в коалиция. Това ще бъде варианта, върху който ще работят те. Защото разровиха разломни линии помежду си. И точно поради тази причина ще им е трудно на някой от тях. Примерно ДПС няма да има никакъв проблем, защото те не са партия, те са етнополитическа мафия. От тази гледна точка за техните избиратели няма никакво значение дали ще бъдат с ГЕРБ или ще бъдат с БСП, защото те са били с едните и с другите. Никакво значение няма за тях това нещо. Обаче вижда избирателите на Продължаваме промяната и в някаква степен за избирателите на ГЕРБ дори това има значение. И от тази гледна точка те ще опитат да направят тази формула, за която вече виждаме, че започва да се говори. Тоест, те почват да подготвят от сега почвата. Само че аз се смятам, че тази формула въпреки всичко ще проработи. Ще ви кажа защо. Тези хора в парламента дори не можеха да се гледат как да управляват заедно. Но такова управление ще провали държавата и ще ни довърши като народ. Разбрах прогнозата ви. Кажете ми, моля ви, понеже много пъти акцентирате във всички медийни участия, че сте за независима държава. Това с посолствата, го повтаряте, че е проблем, че се управляваме от посолства. Знам каква е тезата ви по този въпрос. Моля ви да дадете примери на вашите избиратели и на нашите зрители с една, две или три държави, които нито са в НАТО, нито са в Европейския съюз, но според вас са добре управлявани, с добър стандарт на живот, с доволни, щастливи, добре управлявани хора. Благодаря ви. И са извън НАТО и ЕС. Сигурно има. Има. Да преценим на къде ни водите. Вижте, какъв пример давате за... Един друг любим въпрос, който ми задавате, не знам дали вие няма да го взете, затова ще избързам да си го задам сам. Дайте първо. Ако не сме в Европейския съюз, къде ще бъдем? Защото, нали, мантрата е, че ние не можем сами. Да. България няма как. Тя задължително трябва да бъде в някакъв съюз, някой да ни обгрижва. Три държави, към които давате за образец или четири. Добре. И ще ви кажа, в Европа има и втори Европейски съюз. Нали знаете? А, не знам кой имате предвид. Как да не знаете? Не, втори Европейски съюз. Казва се EAST или EFTA, както английското му съкращение. Европейска асоциация за свободна търговия, която обединява четирите най-богати държави в Европа. Те не са в Европейския съюз. Това са Норвегия, Исландия, Швейцария и Лихтенщайн. EAST беше създадена като конкуренция на ЕО, още когато беше Европейска общност, а не Европейски съюз. И двете организации дълго време се развиваха паралелно и много успешно. EAST започна да се свива, след като Великобритания напусна тази организация. Четири държави е образеца. Ако Костадинов състави сам правителство, ще бъдем като Лихтенщайн. И четирите. Не, аз мога да ви дам един друг пример. Примерно Исландия. Исландия е една държава, която преди няколко години, 2008 година, ако помните голямата финансова криза, тя всъщност беше много сериозно ударена. Тогава фалираха всичките банки. Точно така. И в един момент държавата беше изправена пред рухване. Имаше много сериозен натиск исландския народ, те не са кой знае колко голяма нация, 300 000 души са, да плати всичките тези щети, които бяха нанесени всъщност с спекулативните действия на няколко банкера. Те бяха по-малко от 10 човека в Исландия. Само че исландците се противопоставиха на този тежък външнополитически натиск, много тежък, особено от страна на Великобритания. Промениха си конституцията дори, промениха си банковата система, измислиха нови правила, с които на практика извършиха революция в световната финансова система. Това обаче остава някакси изтикано така на заден план. Ето ви една независима държава с 300 000 души население. Да, тя в НАТО ли е? При това тя дори няма армия. А в НАТО ли е? Еми не мога да ви кажа дали е в НАТО в интерес. Трябва да проверим, честно казвам. Ние как ставаме като тях, господин Костадинов? С управление, което е последователно защита на българския национален интерес. Какво означава това? Това означава да гледаме български национален интерес? Вижте, тя е в НАТО сега. И какво като е в НАТО? Тоест ние да сме като Исландия, ама да сме извън НАТО. Опитвам се. Да, извън харесва НАТО. Харесва ми, че имате образец и пример и го давате. Еми ето веднага ще ви дам за пример пък Швейцария, която не е в НАТО. Айде, нали ще се говорим като за това. Швейцария да сме. Добре. И между другото не знам, преди 3 дни имаше в Швейцария референдум, с който беше взето решение да се увеличи пенсионната възраст на жените от 64 на 65 годишна възраст. Вече трети ден тръпна, защото не чувам никакви отзиви от страна на международната общност. Ще признават ли този референдум или не? Защото говорим, нали, някои референдуми трябва да се признават, пък други странно защо не. Според вас България трябва ли да признае референдума с отцепването от територията на Украйна на територии в
полза на Русия. България вече е признавала такъв тип нарушение на международното право, защото това представлява нарушение на международното право. Какъв безспорно. Тип? За какво с Косово, разбира се. Косово? Косово не е отделна държава. Косово е в отделна държава. На Сърбия. Косово е отделна държава. А Франция частично, според вас? Частично призната. Частично призната. Ние признахме. Даже и на футболни мачове ходим с Косово. Защо да е същото? Аз не разбирам с заповеди. Как защо да е същото? Да, обяснете защо. Една държава започна да тероризира своето малцинство. Малцинството се вдигна на бунт. След това се намесиха други държави, които бомбардираха тази държава. Всъщност НАТО тогава бомбардира Югославия. Този мирен дефанзивен съюз всъщност извърши една офанзивна операция. Значи, бомбардира в продължение на 3 месеца една суверена не е държава. Косово не е анексирано от Албания. Косово не е провело референдум за отцепване, така, за да отиде към Албания. Албания не е влязла с войски. Още Косово. По-лошо, Косово дори нямаше референдум. Там решението беше взето без да се пита народа. На базата на какво точно случва? Албания не е влязла да анексира с Косово. Само че там влязоха американците, които на практика извършиха това нещо. Отделно от това, нека да не забравяме следното нещо. За да стигнем до сегашната ненормална ситуация в Украина, защото безспорно това не е нормална ситуация, и ние като български народ би трябвало да не сме доволни от това нещо, защото в крайна сметка два братски нас народа воюват. Примерът с Косово не е валиден. Абсолютно валиден. Албания не е влязла с войски, абсолютно само валиден. Заради това, че има много албанци, а то има много албанци, НАТО да присвоява друга... НАТО влезе с войски. Още по-зле. Влезе заради етническо прочистване там. Именно, да, по същия начин, както се случваше в Украина. Както се извършва етническо прочистване спрямо нас, българите. Това, че там е имало етническо прочистване, го утвърдите вие и български не политици. Не е така. Напротив, въобще не е така. И вие представяте едностранно гледната точка. Не, защо трябва винаги да се... Фактите. Е, какви са фактите? Фактите са, че там има 8 годишна война. Е, как да няма етническо прочистване? Добре, знаем позицията ви за Украина. Чакайте. Защо се случи всичко това в Украина? Първото нещо, което направи и откъдето всъщност започна, започнаха всичките тези сблъсъци, беше първото решение на новия парламент, след като беше отстранен от власт стария президент Янукович, и то беше да се премахне закона за регионалните езици, който даваше възможност на всяко едно малцинство в Украина, което има над 20% присъствие на съответния регион, да ползва своя език за регионален. Това беше първото не. Следващото нещо. Ликвидирате се училищата. Само да кажа, моля ви, защото казвате вашата гледна точка. Не, това не е моята гледна точка, това е истина. Ликвидирани бяха българските училища. И не само български. И като казвам български, имам предвид не неделните училища, защото такива останаха чат-пат. Не говорим за някакви читалища, събота и неделя, където се събират деца да преподават за по един, да им преподават за един-два часа майчин език. Сега се спрели в окупираните райони, всичко вярно, на български. Ма не е вярно, заблуждавате се и вие. Отворихме се, говорихме с нашите сънародници онзи ден. Какво казват нашите сънародници? Тези, които са на украинска територия. Вие знаете ли дали и как в окупираните райони говорим за района на Запорожие? Професор Милчев, нали? Нашите сънародници казаха забраняваме да използваме. Ние имаме наш почетен консул. Вие свързахте ли с него? Имаме почетен консул на България в Мелитопол. Вие свързахте ли с него, за да разберете дали е вярно? Не, питам ви. Ние се свързахме с хора, които говорят български и казаха забранено ни е българско съдържание в училище. Да използваме български. Това ни казаха нашите народници. Вярваме. Пак ще ви питам. Вие свързахте ли се с почетния консул на републиката? Наши в Украина е трябвало според вас да се свържем с един. Не говорим с консула на България. Извинявайте. Не с една жена каза на пазара. Нали разбирате, защото слагате дума се жени, мъже и извън пазара. Аз ще говоря. Минал цен в Молдова и говорих с хора от Болград, които бяха дошли до Тараклия да ми се оплачат и да ми кажат, че българи изчезват в момента в Украина. Добре, да сменим, ще сменим и ние и вие така малко емоцията. Кажете не, ни няма все как пак... да няма емоция, нали? Не, че нещо спорим кой знае колко, но все пак трябва да говорим за българи. Вижте, не можем, когато говорим за нашия народ, да нямаме емоция. Няма да изчерпим темата, нито всички интерпретации, свързани с конфликта с Русия и Украина, но кажете все пак на краткия аргумент. Руски войски в Украина има, украински войски в Русия няма. Да. Как отговаряте кратко? Защото ясно е кой кратко? Къде, чия граница е пресякала. За кое да отговоря кратко? Правото на чия страна е господин Костадинов? Кой трябва да спечели тая война? Русия ще спечели тази война. Защото трябва според вас или защото такава е прогнозата ви? Не, защото просто тя отиде там за защитава свои сънародници, които бяха подложени на 8 годишен тормоз. И там имаше 8 годишна гражданска война и тя не спря, за съжаление. Казвам за съжаление, защото ще ви припомня, че имаше Мински споразумения. И беше прието и беше съгласувано от страните в така наречения нормански формат, които съгласуваха всички тези предложения, че трябваше да има конституционна реформа в Украина и трябваше на района Донбас да му се даде автономия.
украинците се съгласиха на това и след това не го приеха. Ако това, нещо беше случило, нямаше да има никакъв конфликт. Това не отваря ли опасности като райони, населени с етнически турци, отваря да пожелаят да правата им да бъдат защитавани по примера на Османската империя от някой наш съсед? Този аргумент как ви звучи? Господин Николаев, ние сме в НАТО, спокойно, НАТО ни пази. Американските бази са гарант за териториалната цялост, както каза господин Янев. Въпроса. Докато като беше министър на отбраната, не се притеснявайте, Турция е наш съюзник, тя ни пази. Спокойно. Разбрахте какъв казус отваря? Какъв казус отваря? Наличието на компактно население. Казусът беше отворен 1999 година, когато НАТО бомбардира една суверенна държава в продължение на 3 месеца. Американските, английските, италианските какви ли още не самолети сринаха инфраструктурата на тази държава, убиваха цивилни жени и деца, стотици на брой, за да може в крайна сметка да отцепят една част от нея. 99-та година международното право умря, за съжаление. И в момента това далеч не е първия случай. Миналата седмица... Сребреница какъв случай? Миналата седмица една суверенна държава нападна друга суверенна държава. В продължение на 2 дни азерски войски бомбардираха арменски градове. Армейски на територията на международното право. Ако Армения беше в НАТО, щеше ли да бъде нападнато от Азербайджан, според вас? Какво значи, ако Армения беше в НАТО? Въпрос. Какво значи, ако Армения беше? Вижте, това са хипотези. Така да, може би щеше да бъде нападнато. Ние няма как да знаем какво ще направи един диктатор като Илхам Алиев. Само че за нашата пропаганда Илхам Алиев не е диктатор, защото оттам идва мирен, демократичен азерски газ. И поради тази причина ние изтърпяваме спокойно бомбардировките на азерите на търменците. Според вас ще да нападне Армения, ако е в НАТО. Ето защото има една такава теза, че тия, които са в НАТО, там военни действия няма на тяхна територия. Да, така е. НАТО напада другите. Така е, да. Така смятате. Е, какво да смятам? Тя практиката е такава. Кой нападне Югославия? Кой нападна Югославия? Кой бомбардира Югославия? Искам да ми отговорят с една дума. Кой бомбардира Югославия 99-та година? Въпросът е доколко ние като член на НАТО сме защитени. Сребреница, от какво умряха 8000 души? От какво умряха 8000? Аз ще ви отговоря, като стана кандидат за министър-председател. Сребреница... Аз съм кандидат за народен представител в момента, но както и да е. 8000 души Сребреница, според вас, от какво умряха? Така ще ви кажа. НАТО бомбардира Югославия, а 8000 души в Сребреница бяха убити в резултат на една кървава гражданска война между сърби, хървати и бошнаци. Задоволява ли ви този отговор? Задоволяваме, да. Извинявайте, връщам разговора малко по-назад. Ако Путин спечели тази война, както вие твърдите, че ще се случи, това заплаха ли е за Европа, заплаха ли е за България? Всяка война е заплаха за Европа. И тази война, за съжаление, се превръща в много сериозна заплаха за целия европейски континент. Тогава ние трябва ли да му признаваме референдумите на Путин? Ами след като признахме Косово, как няма да признаем тези референдуми? Не мога да разбера. Различна логика. Войната в Косово не беше ли заплаха също за европейския мир? Вие казвате, че това създава заплаха за нас, а също време казвате защо да им признаем референдумите, които целия свят казва, защо, че са фиктивни. Кой и че няма свят да признае? Какво имате предвид по целия свят? Съединените щати и техните съюзници? 30 държави ли според това? Ами 10-200 държави на света, да ви кажа аз. Така, само да кажа следното нещо обаче. Войната в Косово не се превърна в европейска война поради проста причина, че там беше намесена една малка балканска държава, Сърбия. И тя беше смазана и разчленена. Аз не симпатизирам на Сърбия. Между другото, Сърбия има много тежки грехове спрямо България, но не мога да се скрия. Сърбия няма да признае референдума. В този случай сега Сърбия в момента не признава е референдума. Между добре, другите. Чудесно, това е нейно решение. Нека да минат референдум, ще видим дали ще признаят или няма да признаят. Дори Сърбия също е подложена в момента на натиск. Сърбия също има своите проблеми с Косово. И както знаете, те са много сериозни. Вие ги отразявате, що годи обективно. Знаете, че там в момента има тормоз над сърбите. Сега трябва факт, обаче да приключваме също вече. Трябва да се ориентираме към финал, така че да си спазим традицията и да поиграем на асоциации, господин Костадин. Имена на политици и вашата първа реплика, асоциация, нещо, което ви хрумва в този момент. Бойко Борисов. Бивш министър-председател. Кирил Петков. Бивш министър-председател. Мустафа Карадея. Незаконна етническа партия. Корнелия Нинова. Председател на партия. Слави Трифонов. Председател на партия. Христо Иванов. Председател на партия. Не ви се играе, май. Стефан Янев. Не, вижте, това не е интересно. Добре. Бивш министър. Няколко думи на финала. Цените и инфлацията са основна тема на хората. Краткото ви изречение по тази тема. Има ли начин инфлацията да е по-ниска тук? Отново гледах статистика с еврозоната и ЕС и останали примери. Но вие кажете.
Аз ще кажа следното нещо обаче. От миналата седмица насам има една тема, която измества тази тема. За съжаление, казвам, защото по-добре да се представяме за инфлацията, отколкото се представяме за това дали ще има мир или война, но от миналата седмица насам, за съжаление, въпросът, който тормози българите, включително навсякъде, където аз ходя и говоря с тях, е дали България ще бъде държана на страна от този конфликт, който е в Украина и който заплашва да се превърне в широкомащабен, или ще бъде включена. За инфлацията ние имаме своите мерки, които предложихме още в... Да ви кажа, Путин е включи България във войната, като каза, че е в война с НАТО. Да, нали? Ние обаче бяхме тези, които наложиха санкции, които започнаха агресивна политика. Тоест, негова гледна точка, ние вече... От коя негова гледна точка? От гледна точка на Путин. Той каза, Мен ме интересува гледната точка на България. Ние бяхме тези, които първи наложиха санкции, ние бяхме тези, които първи затвориха въздушното си пространство, морското си пространство, изгонихме 70 руски дипломати и всичко останало още. Само единственото, което останало, не сме обявили война на Русия. Вие ми казвате, после Путин бил казал. Извинявайте, тази война е двустранен процес. И в тази война НАТО се включва все по-активно и все по-сериозно, което нас трябва да ни притеснява. Аз сега трябва да ви питам вас на своя ред. Искате ли България да води война срещу Русия? Не, за съжаление, времето ни изтече. Прогноза за изборите ще направите ли, господин Костадинов? Изборите ще бъдат референдум за това дали България да продължи да съществува като държава или не и дали България ще участва в военен конфликт или не. Единственият, който може да гарантира, единствената политическа организация българска, която може да гарантира мира в България и да гарантира това, че нашата страна ще бъде независима от каквото и да било чуждо вмешателство, е Възраждане. Всички останали работят за чужди национални интереси, доказано през годините, за съжаление. Благодарим ви. Един от най-спорните, но интересни за интервю политици, Костадинов, в седмицата преди парламентарните избори. Благодарим ви. Благодарим. А пък ако искате да направите прогнозата си в плик, който да отворим след това в нощта на изборите, да видим дали сте бил прав, можем сега в паузата да го направим. Благодаря ви.